Exhibitors, partners, colleagues, friends of the bus and coach industry. Welcome to Buzzworld Turkey 2026. It's a real pleasure to open this edition here in Istanbul, a city that does not simply connect two continents on the map, but connects markets, ideas, industries. Ето ги шефовете от белгийска и от турска страна. След успешното откриване на експозицията, отново в разговори. Двама много важни хора. Моя приятел от Индия също диктува парада, а те продължават бизнес разговорите. И така, начало на Buzzworld. И ето тук още един интересен продукт с камери за автобуси, вътрешни камери, разделителна способност. След разговор с моите приятелки от Гуанчжоу, които винаги са заети, работят много. Hi, do you remember me from yesterday? Yeah, dear. Oh? No, of course. Oh, yes, yes. Yes. Ще видим кое това е yes. Но тук продават много оригинални неща с видео. Следене на хората с задни камери, с всичко. Този комплект, например, ето тук с 4 камери, които са, ето виждате ги, отпред, отзад, от всякъде, струва около $200.